Ето тук, миличка, застани. Ще те поканим след това, когато поканим и организаторите. Сега вече мога да ви кажа: добър ден! Добре сте дошли! Искам да ви река и да запомните, само една седмица, т.е. дните след 22 юни, когато Приключенски парк Незабравка навърши 1 година от своето съществуване, парка стори още едно добро. Заедно с други организатори, за които сега аз ще ви кажа, те сътвориха това добро. Ето го, национален фестивал на народни хорове и камерни групи за обработен фолклор. Затова сега ви казвам, като гавровка и като човек, който обича народната музика и народната песен, добре сте ни дошли. Отворихме сърцата си за вас за това първо издание на фестивала. Посрещаме ви с уважение към това, което правите, към изкуството, което наследявате, пазите и ще предадете на своите дъщери, синове и внуци, за да го има и след време, в бъдещето. Посрещаме ви като приятели и ще ви заръчаме на всеки един състав от вас. Занесете там, откъдето идвате, по една добра дума от нас, по една дума за благодарност и за здраве, по една дума за нашия град Габрово, за да може и тези, които не са идвали, да дойдат на следващите фестивали. А на вас още един път добре сте дошли и със здраве за фестивала, който започва днес. Аз спирам до тук сега и искам да поканя двама души представители на така наречените организатори. Казвам така наречени, защото за да сътвориш такова добро дело, се иска много голямо сърце, да не те е страх колко много труд предстои, да не те е страх, че ще заспиваш вечерно време уморен и в притеснение дали ще дойдат състави, дали ще уважат твоята молба и дали фестивалът ще мине както трябва. Надявам се, че госпожа Галина Чакърова, диригент на женския народен хор Станка Митева от град Белослав, която е един от организаторите, вече е преживяла всичките си страхове и проблеми и сега може да ви каже своите думи за добре дошли и на добър час. Първо искам да ви поздравя и много се радвам, че днес, на този ден, на това прекрасно място, в Приключенски парк Незабравка, сме се събрали всички тук на този наш фестивал. Всички знаете, че за нашия вид музика няма толкова много изяви, няма място за изява. Може би 2-3 пъти в годината на 2-3 места има такива фестивали. Или повечето са с конкурсен характер. Радвам се, че този фестивал няма конкурсен характер и наистина ми се иска да стане един прекрасен празник за нас, да се запознаем с всички вас, с моите колеги и колежки. И ми се иска, нека да стане ежегоден този фестивал. Надявам се, всички ще подкрепите нашата идея. Добре дошли и успех пожелавам на всички на днешния празник. По много хубав повод Габрово се сроди с Белослав. Казваме ви благодаря за вашата хубава идея. А сега искам да поканя едно специално лице. Специално защо? Ще разберете. Моля ви, господин Лесев, заповядайте. Този човек създаде Приключенски парк Незабравка. Той точно преди 1 година той покани тук и млади и стари да дойдат, да забравят проблемите си, да забравят грижите си, да се веселят, да спортуват и да бъдат заедно в много хубави мигове.
Но той съвсем не спря до тук. Той се опита на тази сцена да събере много празници и много изкуства. Но вярвайте ми, с приоритет към българския фолклор. Първата проява беше още миналата година през септември месец, когато тук сцената беше пълна с изпълнители от клубове на народни танци. Тази година господин Лесев и неговия партньор господин Милев, който всъщност остава зад кулисите поради технически причини, са създали и планували 3 фолклорни празника. Първият е днешния фестивал. Господин Лесев, като домакин и като организатор, какви са вашите думи към нашите участници? Добре дошли на всички. Много се радвам, че днес сте наши гости и участници в първия национален фестивал за обработения фолклор. Много се радвам, че получихме така широк отклик от толкова много клубове в страната. В началото наистина много се притеснявахме, когато тръгнахме да го организираме. Все пак нашия фестивален център Незабравка, който всъщност е създаден с тази цел, сме още доста неизвестни, тъй като открихме миналата година в средата на лятото и заради това сега сме особено радостни, че има подобаващо участие. Наистина нашите планове са да създадем, ние сме създали вече, но да наложим това място като място за популяризиране на културата, за популяризиране на изкуството в най-различни негови форми, като място за отдих сред природата, такава каквато е, с минимално вмешателство в нея. Искам да кажа една новина. Водещата каза, че 3 фестивала за тази година са предвидени, но от миналата седмица станаха 4, тъй като спечелихме конкурс, който беше обявен от община Габрово, и от 24 участници на 10 беше разрешено финансиране за правене на културни мероприятия. И Парк Незабравка и Фондация Заедно за демокрация и партньорство спечелихме един от тези проекти и на 24 август ще правим фестивал на сръбската музика и скара. Ако сте чували за фестивала Рощиляда в град Лесковац, значи ние ще правим българската Рощиляда с участници от Сърбия, от общината с Лесковац. Имаме подписан договор с тях. Въобще заповядайте и тогава, защото ще стане много сериозен празник. Това е 4-то голямо мероприятие за тази година. Добре дошли още веднъж на всички. Приятно изкарване, веселете се, пейте с удоволствие. Сред природата е много по-добре, отколкото в зала. Чудесно е! Тези от вас, които се навичкат в интернет и в сайта на община Габрово, вече са прочели новината, но не беше моя ролята да я кажа на господин Лесев. Аз сега се обръщам към двама ви, към вас, госпожо, и към вас, господине. И всички ще ме подкрепите, можете и да не ръкопляскате. Сторете го и тук вътре в сърцето си и кажете хвала и чест за това, че се сродихме с Белослав в името на една толкова хубава идея – фестивала, който прохожда днес. Живи и здрави да сте! Аз сега искам да ви кажа кои са партньорите на нашия фестивал. Община Габрово, тъй като там получихме официално извинение, че не могат да пратят своя официален представител, изпратиха поздравителното си послание, което ще ни предложи, ще прочете домакина господин Лесев. Поздравителен адрес от община Габрово. Уважаеми господин Лесев, уважаеми организатори, участници и гости.
Приемете моите най-сърдечни поздрави по повод първото издание на Националния фестивал на народните хорове и камерни групи за обработен фолклор Незабравка 2014. Трудно, но и приятно предизвикателство е да събереш на едно място толкова хора, обединени от идеята да съхраняват музикално-песенното ни наследство, да го обогатяват, да му придават ново звучение, за да го направят още по-въздействащо и завладяващо. Благодаря на екипа на Приключенски парк Незабравка, че в разнообразната събитийна програма, която организира, тази година е отредила място на 3 мащабни инициативи, в които акцент е българския фолклор и традиции. Днес на горската сцена ще звучи обработен фолклор, само след 2 седмици тук ще се проведе фестивал от фолклорни пътеки, а през септември в Балканджийското надиграване на хорото по Терлици ще премерят талант стотици непрофесионални танцори от цялата страна. Убедена съм, че за всички вас предстоят вълнуващи часове с магията на българската народна музика и песен. На добър час на фестивала, устрем и вдъхновение на участниците, с уважение, Таня Христова, кмет на община Габрово. Допълвам, че в партньорите са фондация в обществена полза Заедно за демокрация и партньорство и регионалният културно-информационен център Читалища Габрово. Госпожо Чакърова, дойде време за музикалното начало на първия фестивал. Заповядай, мила. Браво, благодарим ти. Вие попитахте дали можете да отидете при съставите си. Идете, седнете при тях. Знаете кой какъв ред е изтеглил за участие. Може би ще бъде по-добре там, като отидете при съставите си, да се порадвате отстрани на нашите гости, които сега ще обявя. Драго ни е, че сте тук. Ето ги нашите гости. Вижте ги колко са сладки. Вижте ги колко са чаровни. Те нямат търпение да се изправят пред вас. Заповядайте, малки госпожици, заедно с вашата ръководителка. Малките сладурчета са квартет Детелина от целодневна детска градина Младост Габрово. Художествен ръководител Десислава Ковачева. В този квартет участват момиченца на 4 и 5 години и забележете, те се учат да пеят заедно едва от септември миналата година, а вече са отличени с 3-та награда за квартети на песенния фестивал Златен Славей 2013. Гостуват ни с 3 песни.
шарени чорапки, Дешка черешка и седнало е Джоре Дос. Квартет Детелина. Да. Купила ми мама шарени чорапки, купила ми мама шарени чорапки, аз и да ги нося, ти да ме гледаш, аз и да ги нося, ти да ме гледаш. Купила ми мама шарено герданче, купила ми мама шарено герданче, аз и да го нося, ти да ме гледаш, аз и да го нося, ти да ме гледаш. Купила ми мама сърмено коланче, купила ми мама сърмено коланче, колан да се лъска, рибе да се пръска, колан да се лъска, рибе да се пръска. Застала е дешка, под дърво черешка, не видяла дешка, кой убра черешка. Застала е дешка, под дърво черешка, не видяла дешка, кой убра черешка. Ой, дешке, дешке, мами мързелано, ой, дешке, дешке, дешке мързелано. Ой, дешке, дешке, дешке мързелано, ой, дешке, дешке, дешке мързелано. Ти ветрецо духна, черешката люшна, черешката падна, дешка я лапна. Ти ветрецо духна, черешката люшна, черешката падна, дешка я лапна. Ой, дешке, дешке, мамина черешке, ой, дешке, дешке, мамина черешке. Дешке, дешке, мамина черешке, ой, дешке, дешке, мамина черешке. Седнало е Джоре Дос, седнало е Джоре, ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Звънка на вратици Дос, звънка на вратици, ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Шарен чораплете Дос, шарен чораплете, ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Вънка на вратата Дос, помоче го дадеш, ти лудо Джоре Дос, ти си лудо Джоре. Стойте, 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 дечица! Стойте, вижте колко много работи нося за вас. Стойте! Господин Лесев, моля ви. Какво стана? Стана ви горещо ли? На тези трибусъци подаряваме специална грамота за участие в нашия фестивал и
Ето, заповядайте. И още една специална грамота от читалища град Габрово, за които присъждат наградата за най-малък участник в националния фестивал. И нашия плакет, който ще получат всички участници. Те са първите, които го получават. Аз пък тук стискам в ръка нещо. Дечица, вижте. Някой, който ви е гледал и на друго място, и който много, страшно много ви харесва, е дошъл сутринта рано, преди да дойдете ви, и е оставил тази трубичка за вас. Малък армаган. Заповядайте. Да сте живи и здрави, големи да пораснете и през всичкото това време да продължите да пеете. Благодарим ви много. Това беше един своеобразен поздрав от жените на госпожа Чакърова. Това е женския народен хор. Ето с какво ще се представи групата Росна китка от село Горан. Станкеле, голям дявол, Цветелина и Залюбих, мамо, три моми.
ви за участието. С доста поучителна песен завършихте. Живи и здрави да сте. Сега очаквам от вас много хубави, много сърдечни, много бурни аплодисменти за групата, която каня на сцената. Заповядайте. Докато те се настаняват, аз малко ще похортувам. Това е женска певческа група Белокаменница от село Царевец, община Мездра, област Враца. Художествен ръководител Цветанка Цекова-Костова. Защо ви приканих да ръкопляскате, ама вие си траете? Защото това е най-младата по възраст група на нашия фестивал. Те са създадени едва миналата година, а вече имат една награда от участие. Госпожо, тя да си го каже. Втора награда Червен бряг до Враца. Има даже и награда за солист, който не е тук. Но ние ще ви пожелаем, понеже няма как да им връчим грамота за най-малък участник, връчихме я вече на хлапетата, ние ще ви пожелаем творческо дълголетие. И ще чуем песните Катерино Моме, Що ми е мило и драго и Що ми се сърдиш, мило любе. Преди да започнат, тъй като виждам групата, която е номер 3, бих искала да кажа да се готви вокална формация Огоста. Вие сте от Царевец. Ха да ви чуем! Stop!
Благодарим ви за участието. Благопожелахме ви за творческо дълголетие.